Лимонът не е просто за чай, ето какво. Прави с тялото ти. 90% от българите пият лимон по грешен начин, а после се чудят защо няма ефект. Ако заливаш лимона с вряла вода, унищожаваш витамин С. Правилният начин е хладка вода, сок от половин лимон, една чайна лъжичка мед. Не пи лимон с вряла вода. При чувствителен стомах, след хранене, изплаквай устата, за да пазиш имайла. По-добро храносмилане. По-силен имунитет, по-малко подуване. Подсилва имунитета. Лимонът е богат на витамин С, който помага на организма да се бори с вируси и настинки. Подобрява храносмилането, стимулира отделянето на стомашни сокове и намалява подуването, подпомага детоксикацията, подкрепя работата на черния дроб и извеждането на токсини, алкализира организма. Въпреки киселия вкус, лимонът има алкализиращ ефект след храносмилане. Подобрява кожата, антиоксидантите в лимона подпомагат по-чиста и свежа кожа, поддържа сърцето, съдържа флавоноиди, които допринасят за по-здрави кръвоносни съдове, освежава дъха, има антибактериално действие в устната кухина.